Светът е футбол, но знаеш ли, че, докато подкрепяш любимите си отбори на терена, на заден план се развива още едно съревнование – това на търговските марки. Всеки е чувал за наградата Златна топка или Балон д'Ор, но интересен факт за нея е, че нито УЕФА, нито ФИФА я притежават. Учредена още през 1956 година от френското футболно списание France Football, което и до днес държи правата върху търговската марка. От друга страна, FIFA също връчва награда Golden Ball, но тя е съвсем различна. Връчва се на най-добрия футболист за всяко световно първенство от 1982 година. И тук започва интересният спор. В края на 2025 FIFA подава заявки за регистрация на марката FIFA Golden Ball в няколко територии, включително и в Европейския съюз. Реакцията на France Football не закъснява. Заявката е оспорена с аргумента, че двете марки са твърде сходни и се използват за награди в един и същ спорт. И това е много добър пример, защо една марка не трябва просто да звучи добре. Тя трябва да бъде проверена, дали вече има подобна, дали се използва за сходни услуги и дали може да доведе до объркване. Докато феновете гледат футбол на терена, между FIFA и France Football се играе друг матч, този за правата върху едно от най-разпознаваемите футболни отличия. Какъв смяташ, че ще е изходът от този матч между двамата гиганти в футболните награди? Сподели ни в коментарите. А ако искаш да избегнеш подобни проблеми с собствената си търговска марка, свържи се с екипа на KGK Law Firm.